Ако носите Библията си, отворете на Матей 14 глава. Казах ви още в понеделник, че цялата седмица ще ви предлагам шведска маса. Различно нещо ще ви проповядвам във всяка сесия, която ми бъде предоставена. Заглавието на проповедта днес е какво един християнин никога не трябва да прави. Никога, никога не трябва да прави. И искам да го видите в Писанието. Вижте един човек, който много прилича на Христос. Вижте. Не ви ли изглежда точно като Христос? Малко, моля ти се, вдигни се над земята, вдигни се във въздуха. Той дойде в Ню Орлианс след урагана Исак. Аз и брат Копланд мислим по един и същи начин, когато говорим за помощ за хората. Раздавахме храна. Чували ли сте за град Лаплас, където целият град беше под вода? Ние живеем само на 15 км от тях, от този град, но понеже сме на малко по-голяма надморска височина, бяхме пощадени, но той влезе тогава и аз казах, Исус влезе в нашата палатка. Много хора ли ти го казва това? Да, има. Да имаш изцеление в тялото си днес, да носиш изцеление. Слава на Бога! Това, което обичам с Исус Христос е не само чудесата, които направи Той, но и концепциите, които ни показа, когато четем, не само четем, но и когато изучаваме Словото Му. Словото Му е като двуостър меч. Ще четем от Матей 14:14. Слава на Бога! И той излезе, отново повтарям, Матей 14:14, и той като излезе, видя голямо множество, смили се над тях и изцели болните им. А като се свечери, това вече един доста дълъг ден, учениците дойдоха при него и казаха, мястото е уединено. И мина доста време, времето е напреднало. Разпусни множествата. Какво един християнин никога не трябва да прави? Отпрати множествата да отидат по селата. Вижте едно хубаво извинение и да си купят храна. А Исус им каза, няма нужда да отиват, вие им дайте да ядат. А те му казаха, имаме тук само 5 хляба и 2 риби. А той каза, донесете ги тук при мен. Тогава заповяда на множествата да насядат на тревата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето, благослови ги, и като разчупи хлябовете, ги даде на учениците си. Това, което те му дадоха, той им го върна същото, защото жетвата, сега ще ви шокирам, жетвата не дойде от неговите ръце, а от твоите ръце. Когато ти приложиш вярата в за семето, което той ти е дал. Разбрахте ли ме? С други думи, той получи 5 хляба и 2 риби, благослови ги и същото количество им го върна. Но за да може жетвата да преизобилства, те я посяха, разпространяха и раздадоха на хората. Даде хляба и рибите на хората. Разчупи, раздаде на учениците, те на хората. И всички ядаха и се наситиха. И казаха, о, не, мерси, не искам повече. Когато получиш това, което искаш, ти повече не искаш. И вдигнаха останалите къши и 12 пълни коша. Запишете си следното. Искам да направя следното поучение тази сутрин. Отпрати хората. Това не е мотото, с което да побеждаваш света. Отпращането на хората да си ходят не е мотото на вярата, която побеждава света. Никой не ги помоли. Никой не помоли и каза, искаме да си ходим. Не, на тях им хареса това, което Исус правеше.
Исус го осъзна и казва, аз имам още много какво да дам. Така че, отпрати ги да си ходят, не е мотото на вярата, която побеждава света, защото те не искаха да си ходят. Когато аз отида и проповядвам в една църква, аз летя, подготвям службата си и казвам, Господи, какво искаш да сторя? Той казва, никого не отпращай. Срещни ги, снабди ги с това, което те искат. Увери си, че ти имаш това, което те искат. И това става чрез Словото на Господа. Затова казвам, внимателно, не трябва да правиш хората свой източник, свой Господ. Хората казват, хората идват и казват, Господ ми каза, плати ми да отида еди къде си. Брей, колко странно на мен, дума не ми е казал Господ. Но казвам ти честна дума, ако Бог ми каже, ще ти платя. Те си мислят, че аз мога да бъда техен източник. Не, не е така. Направиш ли го, тогава ти връзваш Божиите ръце и Божието благословение. Така че отпрати ги да си ходят, не е мотото на вярата, която побеждава света. Често диктуваме на Бог това, което смятаме, че Той трябва да направи за нас. Библията казва, Той направи всичко. Добре, ако аз ще имитирам Бога като скъпо детенце, аз трябва да правя всичко добре. Това е духовно, финансово и материално. Трябва да крада, защото Той не прави. Бог ми е дал велика благодат и тази благодат ме ограничава заради любовта, която има, да не правя нещо, което плътта ми може да пожелая. Разбирате ли? Но ако разпъвам плътта си ежедневно, няма да следвам похотта на плътта. Аз не съм най-грозният мъж на света. От време на време така впечатлявам някои жени. Аз мога да съм им баща, обаче те мислят, че могат да се залепят заради мен, за мен, защото имам много пари. Но трябва да знаете едно нещо. Богат съм, но парите ми не са мои. Те принадлежат на Кати. Аз нямам проблем с това нещо. Но аз мисля, че е много странно. Те... Веднъж бях в хотел Шератон и дойде една проститутка при мен. И каза, искате ли малка компания за вечерта? Казах, аз съм мъртъв. Мъртвец. Тя каза, о, много съжалявам. От кога имате този проблем? Аз въобще не се притесних. Аз казах, о, от много години. О! О! Помощ. Получавали ли сте от някъде? Не, на мен ми харесва да съм мъртъв. Това е шокиращо за хората. Казах, жено, аз съм изпълнен със Святия Дух, проповедник. И тя побегна, казвам ви хора, и проститутки в тесни рокли могат много бързо да бягат. Това се случи близо до летището в хотел Шератон в Луизиана. От тогава не съм я виждал. Разберете, често диктуваме на Бог онова, което смятаме, че Той трябва да направи за нас. Учениците тогава не бяха готови за това, което Бог искаше да извърши. Както казах снощи, те бяха под служението на Исус и смяташ, че те трябва да са готови, само ако слушат. Гледай да я имаш допълнително вяра и за непредвидени случаи. Гледай да имаш допълнително вяра и за непредвиден случай. Нека да ти кажа следното. Никой не ти е казал да отпращаш множествата. Някои християни го правят. Както Елисей каза, какво да сторя за тебе? Както ви казах и снощи, този мъж остави жена си в дълг, въпреки че беше под служението на пророк Елисей, който казва, какво искаш? От какво имаш нужда? Аз ще се справя с това. Ще ти снабдя. Той трябваше да го разбере. Когато аз слушах Кенет Копланд, когато стоях под него, аз приех и получих всичко, което той говори. Аз казах, аз ще живея по тези закони, закона на праведността и така нататък. Не мога да се съревновавам с него, не мога да го победя, не мога. Но мога да бъда това, което той ме получава да бъда. Защо Бог ще ме постави в такава област,
в такова обкръжение и да не се науча на нещо. Как може да ходиш на училище, да стигнеш до 12-ти клас и още да не можеш да четеш? Чия вина е това? На учителя, че го е направил училището да е толкова тягостно, че децата да не искат да се учат. Това не е вина на децата, по същия начин е и в църквата. Вместо да дадеш изобилен живот на хората, ти им даваш само депресия. Колко са зле нещата и колко по-зле ще стават. Хората не искат да слушат такива неща. Не говоря да живеем живот на отричане, но да говориш нещо, което впечатлява, ободрява хората, въодушевява ги, да имаш вяра за непредвиждани случаи. Христос вътре в теб е равен на всички спешни случаи, които ти са ти се налагали в живота. Аз не съм го осъзнавал. Давам ви веднага пример. Преди години се случи, отидохме до Хавай, летяхме и имаше вятър 169 мили срещу нас. Но между Лос-Анджелес и Хонолулу няма къде да кацнеш. Стигнахме половината път и разбрахме, че вятър е толкова силен, че няма да можем да стигнем до Хонолулу. И трябваше да отидем до Аляска. Веднъж с Кент Коплан го направихме и веднъж и с моя самолет. Летяхме, зад нас беше Делта, авиолинии Делта, беше невероятно. Невероятни, непредвидените случаи се случват. С такива самолети. Бяхме веднъж със семейство Гопланд. Имахме самолет, който е с 4 двигателя. Просто ядеше, пълваше. Дизел. Гориво. Керосин. Като отидем на бензиностанцията за самолета, те просто веднага ни се радваха и казаха, о, много пари. И трябва да го напълниш догоре. И много пари струва да напълниш един самолет. Не носиш пари в брой толкова, освен ако не си наркопласьор. Говорим за хиляди долари, за да напълниш резервуара. И аз им давам моята кредитна карта American Express. Те казват, ние не я приемаме. Аз казвам, о, леле, Исусе! Как ще платя сега за това? За това гориво. И те идват при мене. Невероятно е. Как ставам аз? Много важен, когато става въпрос за пари. И изведнъж пилотите идват и казват, шефе, не искат да вземат кредитната карта. Какво нещо? Не наред ли има? Не взимат American Express. Как така? Какво значи това? Не взимате ли? Не взимам, не приемаме тези кредитни карти. А каквото и да е, ами виза. Трябва да имаш доста голям лимит, да можеш да захраниш с кредитна карта целия резервуар на самолета. Извадих кредитната карта и викам, дали Катя е ползвала сега или не? Казвам, ето вземете. И почвам да се моля. Казва, откъде си? Аз казвам, от небето. Давай, пълни там. Не знаех какво е ограничението, какъв е лимитът. Обаче машинката прие. И аз, благодаря ти, Исусе. Като отидах в Хонолулу, се обадих в мой офис и казах, кажете ми какво става с тази моята карта, защото не я изпразних. И те ми казаха, останал ти е само $1. Но аз имах достатъчно за този непредвиден случай. $1 повече да беше, щяха да отхвърлят и нямаше да приемат. Кати ми каза, дай аз да пазя тази кредитна карта. Аз казах, а не. Трябва да внимаваш дали имаш допълнително вяра и за непредвидени случаи. Христос в тебе е равен на този непредвиден случай. Внимавай да не поставиш ограничения, където няма ограничения. Внимавай да не полагаш ограничения, където няма ограничения. American Express ми се обадиха. Те никога не ми се обаждат. И казаха, как се казва майка ви? Питам, защо искате? А къде е родена? На колко години? Не знам. От деня, в който се помня, тя лъже за възрастта си. Знаете ли рождения ден? Да, 19 май. Коя година? Нямам представа. А вие знаете ли вашата майка на колко е години?
Те ми задаваха и разни други въпроси и аз не им казах някои от всички неща. Кати ме гледаше така подвеждаща, защото тя искаше картата. Аз казвам, защо? Те казаха, ми имаше 125 000 долара и всичките изчезнаха. И аз казах, така е, да. Ама обикновено не го правите. И аз казвам, това няма никакво значение. American Express не постави ограничения. Вие защо ми се обаждате? Оплашени сте, май, а? Колко хора не са си платили сметката този месец? Те казаха, ми доста. Аз въобще не мислих, че той ще отговори на въпроса ми. Казах, няма проблем. Това нищо не е. Когато имаш самолет, нищо не е това. И те започнаха да заекват. Аз казах, благодаря, че ми се обадите. Благодаря ви, че ми се обадихте, но повече не ми се обаждайте. Вие нали имате архиви? Да, ма ние гледаме само един път на година. Да, аз съм вчерашен, обаче не съм съвсем от снощи. И аз се върнете 5 години назад и ще видите какво сме правили вие с вас и не сме ви подвеждали. Благодаря ви. Най-вероятно някой от неговите началници сигурно го е накарал да му се обади. И беше от Индия. И само говори, така говориш, аз само половината от това не разбрах. Дето ми го говориш, казах, можеш ли да ме прехвърлиш на някой, който говори американски английски? Не английски, английски, дори с него ми е трудно. Само ако ми кажеш, what's up, какво става? Е, вече може да се разберем. Само такъв служител да ми се обади на American Express. Аз не знаех ограничението, лимита за тази карта. Аз не знаех, защото нямах и такъв толкова пари в брой. Защото ако ги носиш толкова пари в брой, влизаш в затвора. Разбирате ли, какво правиш толкова пари в брой? Колко е ограничението? 10 000 долара май можеш да пренесеш през граница. И в крайна сметка, човека каза, да, добре, няма проблем. Един човек зад мене имаше American Express и аз му казах, изненада! Той каза, извинявай, сега ще разбереш, е сега. Той нямаше American Express. Не знам какво се случи с него, защото ние се качихме на самолета и продължихме да летим. Но Христос в мен беше еднакъв, е достатъчен за непредвидения случай. Учениците искаха да изпратят хората, но Исус каза, не дейте, вие ги нахранете. Гледай да не полагаш ограничения там, където няма ограничения. Увери се, че истината на Евангелието вътре в теб може да разбере истинската потребност на хората. Когато има нужда, която трябва да снабдиш, трябва да я снабдиш цялата, ако Бог ти е казал, трябва да снабдиш цялата, а не частично. Трябва да разбереш дълбочината на тази нужда. Гледай истината на Евангелието в теб да разбере дълбочината, обема на цялата тази нужда. Както казах и по-рано, да отпратиш хората да си ходят не е мотото на вярата, която побеждава света. Исус каза, вие ги нахранете, ама ние нямаме. Не ти трябва много, когато Бог Ел Шадай се намеси и благослови, така че да преуспееш. Разбирате ли какво ви казвам? И когато го разберете, невероятно е. Всичко, което идва по пътя ти, духовно, финансово, физически, ти ще се справиш. А ако сам се опиташ да се справиш с него, ще попаднеш в стрес. Аз вярвам, че стрес е изпратен от дявола. Какво щеш да направиш? Ако отидеш пред Божия трон и видиш, че Бог кърши пръсти. Оле, загазили сме сериозно. Не е така. Когато си лидер, не можеш да показваш страх пред хората. Не можеш. Когато ръководиш корпорация, служение или семейството си, не можеш да показваш страх. За тях ти си Елша, татко. Какво ще правим, тате? Мамо, какво ще правим? Децата не мислят два пъти. Отварят хладилника и си обслужват. Водят приятелите си. Дори да не ги харесваш, те се нареждат на опашка и ги хранят. Дъщеря ми на 41 години, но като дете тя водеше приятели.
Аз съм виждал децата, свидетел съм, децата идват и се излизат от вкъщи с торби, с покупки. Джоди, какво правиш? Ми нищо, аз казах на децата да дойдат и да се обслужат, да си вземат от това, което имат нужда. Става ли? Аз казвам, да. Ами аз реших, че ти би постъпил така на мое място, каза тя. Вижте, всеки път, когато тя имаше нужда, Елша, татко, посрещаше тази нужда, снабдяваше тази нужда. Тя не мислеше по два пъти за това нещо. И аз си бях казал, научих я как се работи, каква е работната етика. И аз си казах, но аз и майка ти сме те родили на този свят и ние ще се погрижим за тебе. Ние сме я научили на тези неща и затова тя се грижи сега за детето си. Всичко е последователно. Но трябва да си готова. Понякога се случват непредвидени неща. Чували ли сте, че казват, че лоши неща се случват на добри хора? Не, аз казвам, че на лошите неща им се случват добри хора. Обръщам нещата. Моята работа е не да те отпращам, а да ти послушам. Исус не обича с него да се злоупотребява, да се възползваш от него. Един път той им каза, вие ме следвате заради хляба. Заради хляба и рибите. Аз казвам на тези, о, това е група готованци. Игра на думи на английски. Виждали ли сте хора във вашата църква, които никога нищо не правят? Има хора, които не правят нищо. Не са доброволци, с нищо не се въвличат. Има хора, които дават, помагат. И въпреки всичко, вместо да прекарваш 98% с този човек, който вярва в твоето видение, споделя го и помага и е готов да те следва, ти отделяш време за тези готованци. Има и разни неща, които не обичам да ги казвам, но Господ ме побутва така да ги казвам. Има хора, които казват, искам да ми помогнеш. Аз казвам, ти част от моето служение ли си? Моля? Ти не отговори на този въпрос. Добре, а десятък даваш ли? Добре, и на това не отговори. Кога за последен път си дал нещо? Знаеш ли какво си ти? Ти си готованец. Ти търсиш парче хляб. Но слушай, какво искам да ти кажа? Ние не едем въглехидрати, така че вкъщи няма да намериш хляб. Трябва ми помощ. Ами аз имам нужда от помощ. И аз мога да ти помогна днес. Но виж, трябва да се коси тревата. Ама аз не съм дошъл тук за да кося трева. Ами аз не съм дошъл тук да те храня. Хората казват, ти не ходиш в любов. О, най-висшата форма на любовта е дисциплината. От Исус съм го научил това. Най-чистата форма на любовта е дисциплината. Няма проблем, аз ще помагам и ще благославям хората. Например, когато бяха торнадота и другите неща, веднага почнахме да помагаме. Не казахме, о, леле, колко лошо. Когато ураганът Катрина ни удари, хората бяха толкова мили. Аз казах, $1 няма да задържим. Всичко ще отидем и ще раздадем. $3 милиона дойдоха. За възстановяване. Нито една стотинка, нито 10 стотинки, нито 50 стотинки. И не се хваля с това. Но аз всичко дадах. Защо? Защото хората ми се довериха да ги дадат на мен, а аз да ги дам за хората. И когато имаше отново такова бедствие, хората казаха, дайте на Кенет Копланд. И в Лаплас, изведнъж, без да говорим, Кенет Копланд и нашето служение се засякахме там. Казахме си здравейте, ръкостискахме се и заедно раздадахме всичко. Беше невероятно, беше голяма веселба. А хората казват, искам ето това, а ти какви ще ти? Какви неща си пострадал? Какво се е случило? И те, ами нищо. Ти вече лъжеш, иди до магазина и си купи. Няма да се възползваш от семето на някого и да крадеш. Свърши малко работа, добре ще ти дадем. Това какво е? Това е ходене в любов. Защо? Защото вие сте работили усърдно, за да изкарате пари и очаквате парите ви да отидат някъде без да бъдат злоупотребени. О, аз ще задържа от парите за следващата трагедия. Е, да, ама не го казваш на този, който ти е дал, нали?
И след това почваш да се молиш на Бога да не настъпва следваща трагедия. Заблудата е да смяташ, че си анулирал своя заем, но ти просто му даваш ново име и нов срок. Заблуда е да смяташ, че си анулирал своя заем, като си му дал ново име, нов срок. Само заради това, че си сменил заглавието, не означава, че нещото е изчезнало, то си още там. Аз съм без заеми, защото аз си плащам задълженията всеки месец. Да, но аз нямам висящи плащания. Да, хубаво, ти имаш задължения. Имам заем само за един ден. А тогава защо банката ти начислява лихва като за 30 дни? Защо не ти начислява лихва само за един ден? Това е измама. Пак ще ви го кажа, за да си го запишете. Заблудата е да смяташ, че си анулирал своя заем, като си му дал само ново име и нов срок. Ще ви го кажа следното. Не трябва да бягаме от отговорност. Никога не трябва да бягаме от отговорност. Защо? Там беше тълпата. Исус каза, нахранете ги. Исус беше човек с организация. Той каза, на организацията, той каза, седнете, не хвърлите храната и така през оградата. Седнете, подредете се, трябват ми хора, които да помогнат. Можете ли да си представите колко хора зад сцената стоят за тази конференция? Хора, които са взели отпуска, да са доброволци, за да са благословени, за вас да си намерите мястото. Това не се случва просто е и така. Тези книги, масите с касетите, или отивате там да си купите нещо, или шофьорите, които се грижат за нас, идват, хапват нещо на две, на три и продължава да тичат по задани. И аз, ако не исках да ходя, те щяха да ме хванат и да ме носят във въздуха. Там, на където искам да отида. Много мили, но ние не се възползваме. Ей, чш, ало! Не правим така. Неправилно е да се прави така, разбирате ли? Вчера брат Копланд се обади в моята стада и каза, има ли всичко, от което се нуждаеш? Каза, всичко е наред. Кенет, искам да ти кажа нещо. О, ти толкова добре се грижиш за нас. Ами искаме да си добре. Казах, добре съм, чудесно е. Господ какво казва? Говорихме си за това какво Господ говори. Поговорихме си. Той каза, добре, ще се видим до вечера. Казах, да. Шепееш ли? Той каза, ами не знам, може би Кенди шепее. Ами, може и да пее. И край това беше. Но беше грижа да попита дали всичко е наред. Бил съм у дома им. Същото нещо и там. Едно ще ви кажа. Това са чудесни хора. Веднъж отидах дома им в Колорадо преди години. Пазарувахме в Steamboat Springs. Аз съм където все отлага неща. Господи, имам ли нужда от това? Не, не, някой друг път. И видях едно кожено яке. Много красиво. Много красиво изглеждаш. Аз обичам кожа, такива неща. Си казах, не, не, айде. Кен каза, защо не си го купиш? Аз казах, абе, харесва ми, ама може нещо друго да ми хареса. Но продължавах да се връщам в магазина точно на тази лавица. О, влюбих се в миризмата на кожа. Нью Орлианско няма това нещо. Там само на дрога мирише. От 25 метра можеш да помиришеш. А, вижте тук бивши наркомани как кимат с глава. Върнахме се в дома им, вечеряхме, беше много хубаво. Трябваше на другия ден, 9 часа сутринта да тръгна. И съм се научил на едно нещо. Когато пътуваш в планините с мотор, не ставаш рано, защото е много студено. Казах, искам през най-високите планини да мина. Ще пътувам бавно и ще разглеждам. Защото когато ти караш, внимаваш, има много завои, човека за тебе не може да се наслаждава на пътя. Той станал много-много рано, не знам кога, и ми купил това яке. Аз нищо не знаех. Излизам и той казва, Джеси, е така говори, е, там има нещо на шкафа за тебе. Какво нещо? Какво ми е изпратило служението? И си мисля. И изведнъж казвам, а, това е якито. И той казва, мислех си, че ще ти хареса. И закуската беше готова. Джон Копланд казва,
На мен баща ми никога закуска не ми е правил. Казвам, Джон, ти просто не осъзнаваш, не си спомняш, може би не само, че ти е сервирал, но даже и я купувал. Отидох, преоблях се, видях. Това беше май преди 10-15 години. С първата ви къща. С ония пор, обладан от дявола, ако се спомняш. И Глория смяташе, че моето помазание, моя дар да изгоня този пор от тяхната къща. Ела, Джес, ела, изгони нашия. Аз казах, Глория, обичам те, но чак толкова не те обичам. Преди да го изгоня, о, няма да забра този пор, но както и да е. Това беше къща, изпълнена с духа, с Святия Дух и така той пор искаше да остане там. Обляках якито. И знаете ли как се почувствах? Все едно, брат Кенет Копланд ме е прегърнал. Той го направи за мен. Мисля, че беше голям почит. Не трябваше да го прави. Не съм го искал. Можех сам да си го купя. Не е там въпросът. Разбирате ли какво искам да кажа? Но не ме отпрати. Когато си тръгвах, си тръгнах с благословение. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Когато си тръгвате от тази конференция, ще си тръгнете с благословение. Всичко, което докоснете, да се сбъдва. Нали помните, жетвата излиза от вашите ръце, защото има благословение, което е вложено в вас чрез получението на Божието Слово. Така че никога не бягай от отговорност. Състраданието винаги избухва от възприятието. Запишете си го. Състраданието винаги избуява от възприятието. Те имаха очи, но не видяха. Уши, но не чуха. Исус бе движен от състрадание. Аз не харесвам, когато хората са движени от съчувствие, защото тогава има загуба. Винаги има някой, който е много важен в живота ти и ти не осъзнаваш, че този човек ще промени Твоята съдба. Миси, това е сестрата на Глория. Това е дамата. Онзи ден ви споменах за нея. Преди да станат пастори в Амарила, Тексас, Кенет каза, иди разгледай служението, виж какво е, как се движи. Миши бе се секретарка там. И тя каза нещо, което аз и Кати никога не бяхме чували в живота си. Тя гледаше нашата програма и каза, имате нужда от самолет. А ние се опитвахме да бъдем смирени и казахме, всички допълнителни пари, които получаваме, мислех, че това е правилно. И казваме, всички партньори, които дават за нас, ние гледаме тези пари да ги даваме за повече за телевизионно време. А милиони, милиони мили и километри пътувах всеки ден. Когато аз си купих самолет, авиокомпания Делта плакаха за това, че ме загубиха. Имах милиони мили безплатни, които ме се полагаха и аз ги подарявах на хората. Миси ме погледна. И така както Глория гледа, те си приличат много. Различни са, но имат така сходни черти. Нещо и гледахме, мисли се усмихна. Ние казваме, всички допълнителни пари, вместо да ги даваме за самолет, ние ги даваме за телевизионно време. И тя го каза, с нещо се едно ме удари с юмрук, ама славен юмрук в лицето. И каза, защо не правите и двете? А защо не правите и двете? Край, точка. И аз, погледнах Кати и тя по същия начин реагира и каза, ами да, защо не и двете? Никой не ни беше казал, че можем и двете. Никой никога не ни беше казал, че можем да правим дори едното, да не говорим за двете. А защо не правите и двете? И тя продължи да си прави нейните неща. Когато си тръгнахме от там, и двете неща бяха в главата ни. Ще имаме, казах на Кати, и телевизионно време, и самолет, и ще имаме международни офиси. Защото това, което каза тя, е, че можем всичко да направим. Тя вече беше подготвена. Бог използваше да промени съдбата, посоката на моето служение, защото аз правех проектите си така, едно по едно. Изплатя ли това? Продължавам нататък. Проблемът беше, че аз се опитвах да си платя за всичко, вместо да вярвам. Затова забавих своето благословение, за да не се протегна излишно.
Но ми си каза следното, и Бог говореше чрез нея. Ако повярваш за двете, аз ще направя и двете. И Бог го направи за няколко месеца. And guess what? We did it. We did it all in a matter of months. It was amazing. Now watch this. Дък е братът на сестра Глория. Той купуваше моето телевизионно време и казва, тръгваме по телевизията. Бях на няколко християнски сателита, но не бях на големите. Ей, както и да е, с две думи, Дък идва при мен и казва, искаш ли в местните радиа? Миси, тъй като Миси вече беше казала, може ми двете, той каза, ти с колко радиостанции искаш да започнеш? Но тъй като светските радиостанции струват повече от Daystar или TBN, първо защото е Нью-Йорк или Лос-Анджелес, те са светски, 50-60 хиляди долара на седмица, по 52 седмици на година, представете си за колко пари става въпрос. Не като с цените, които са на християнските радиостанции. И това е само една. Като ти казах, хайде да почнем с 20. И аз казах, добре, хайде с 20. И той каза, да каза, вие май доста сте слушали касетите на Копланд. И ние казахме, да, точно така, 20. Питай сестра си, ще видиш. Тя каза, че можем. Дък е много мъдър бизнесмен и аз много го харесвам. Той се усмихна и каза, виж какво, между 12 и 18 месеца трябва, за да се установиш на тези местни радиостанции, за да могат да ти се изплащат сами. Така че кажи ми, кога искаш? Може би не 18 месеца, може би ще го направиш по-бързичко, така че за колко време искаш? Да сметнем парите, каква времева рамка да вярваме на Господа, да могат да се изплащат тия неща. Аз и Кати казахме две седмици. И да... много касетки сте слушали на Глория Копланд, на Кенет Копланд. Казах, можем да го направим, Дък. Миси, ти ни забърка в това нещо. Няма да ви кажа какви чудеса се случиха. Бог изпрати слово. И знаете ли, че след две седмици бяхме изплатили в брой всички 20 станции за една година напред. Нечувано е за телевизията. Хора разбраха за това, обадиха се на Дък и казаха, искаме да сме на същите канали, които и Джеси Дуплантис. Той каза, слушайте, това, че което се случи с него, не означава, че ще се случи и с вас. И много изгоряха. Те си казаха, о, в тези станции има много пари. Не, Бог ми каза, Бог ме подкрепи и това бяха нещата, които Той ни каза, ние да ги направим. Но ние бяхме готови да не отвръщаме, да не връщаме възможността. Бяхме признали, че Бог е в това нещо. Онзи ден един човек ме пита, защо събирате дарения? Ще ти отговоря сега, господине. Величието на един лидер се явява в делата, които той иска от хората около себе си. Величието на един лидер се явява в делата, които той иска от хората около себе си. Вижте, аз веднъж казах на Бог, ако ти ме благословиш, няма да събера нито едно повече дарение в моя живот. Нека всичко, което докосна ръката ми да преуспява. А Бог ми каза, Джеси Дуплантис, ти си такъв човек на вяра, смъмрям те! Но не си добър лидер. Защо? Искаш да отрежа даването ли? Джеси, кое да е следващото, което да изрежем? Спасението? Изцелението? Какво още да махна от словото? Давай, казвай. Лидерът не отрязва неща. Той се разраства, той се развива. Казах, Исусе, забрави това, дед го казах. Извинявай. Той каза, не ме интересува къде отиваш. Събирай дарение. Ще ядосам някой от вас сега. Защо? Защото съм сложил помазание на увеличение върху теб. Дам хората, ще кажат, това проповедник иска да ти събере парите. Господи, знаеш, че не си такъв човек. Да, знам го, а теб каквото е грижа за това? Направи това, което казва с моето слово. И ако дойде някой и ти каже, не можеш да проповядваш за изцеление, защото ние не го вярваме. Ти ще спреш ли да вярваш за изцеление? Не, няма. Ами тогава какво ще направиш? Казах, ще съм лидер.
Ще помогна на хората, ще ги изведа от бедността, защото бедността е проклятие. Имал съм две от най-великите баби на света. Те си шиеха дрехите, бяха толкова бедни. Едната се казваше Жулиан Лук, а другата, не знаех как се казва, никога не казвахме по име, винаги казвахме бабо-бабо. И на втората, когато почина втората ми баба и когато погледнахме в книгите там, прочетах Елвара, казвам, баба ми се казвала Елвара? Кати казва, Елвара, и аз казах, за пръв път го чувам. Защото не трябваше, не ти беше позволено, беше неуважени да наричаш роднините по име. Трябваше с титла, баба, мама, тате и така. Аз казвах на баба мама, а пък Джоди казваше голямата баба. Заведах я в един магазин, казвам, ще ти купя костюм. Там пише разпродажба, $49, $70. И тя казва, как може човек да си позволи толкова? Депресия, бедност, всичко това беше в нея. Намерих един костюм Олан Милър, много моден, струва $600. И казах, пробвай го. Не, в никакъв случай. Колко струва? Казах, свалете етикета. Не искам тя да вижда етикета. О, много е красив. Не мога, не може. Това са много пари. Сигурно струва $100. Казах, бабо, мама, ти заслушаваш. Не мога такова, не мога да си. Случайно, когато стигнахме до касата, като светнаха там лампичките, където се виждаше цената на касовия апарат, тя видя $599 и тя стана духовна. Исусе! Ще го нося като умра. Не мога да го нося, не мога да го облека. Знаете ли, че тя не облече този костюм, но тя беше облечена с него, когато я погребвахме. Тя беше най-красиво облечения труп. Тя каза, аз не мога. Аз не искам да го носиш това в ковчега си. Ето това е, което бедността ще ти причини. Ще те заведе до гроба и отвъд него. Ще те унищожи. Това е проклятие. Ще го кажа и пред камерата. Църквата е възприела бедността като благословение. Това не е свято, ужасно е. Хората умират от глад сега заради нещо, което вие наричате свято. И на Исус не му харесваше. И той смъмри бедността. Той каза, духът на Господа е върху мен, защото ме помазал да проповядвам благовестието на бедните. Някой да извика силно. Чувате ли какво ви казвам? Баба ми беше облече този костюм. Да, изглеждаше прекрасна, но беше в ковчега си. Бях толкова разочарован. Леля ми идва и вика, ао, колко е красива в този костюм. Какво става, Джеси? И аз казвам, много съм ядосан. Да, знам, че обичаш. Да, няма проблем с това нещо. Но съм ядосан. Можеше да носи този костюм. Поне 3 години можеше да го носи. Знаете ли, че тя си запази етикета за спомен? Казвала е. Когато някой отивал на гости, тя казала, вижте какво ми е купил внука ми и вижте колко струва. И показва етикета. Виждате ли, това е бедност. Ще го нося, когато умра. И знаете ли, че и другата ми баба беше по същия начин. Заведах я на пазар. Тя е 149 см беше висока. Другата беше 1,44 м. И двете една върху друга не можеха да направят един човек нормален ръст. А нея наричах баба. Викам, бабо, бабо, нека да ти купя нещо. Не. Същата история. Купих и рокля. Тя много обича рокли. Викам, много хубава рокля. О, не мога да го носи, не мога. Ще я носи като умра. И познайте. Да, носи роклята. И изглеждаше чудесно. 5 години си я държа в гардероба с етикета. И след това беше облечена с нея
в ковчега. И казвам на Кати, като ти купя нещо, да го обличаш и да го носиш. Тя казва, честна дума, обещавам, ще го нося. Не искам повече да виждам такива неща, докато съм жив. Искам да се радваш на нещата. Това беше благословение, разбирате ли? Просто тези дами отпратиха своето благословение. А аз исках да им бъда благословение. Състраданието винаги избоява от възприятието. Исус бе воден от състрадание, но не и учениците. Имаха очи, но не виждаха, имаха уши, но не чуваха. Искаха да отпратят множеството, а хората искаха да ядат физическа храна. Ще кажа следното и приключвам. Христос в нас трябва да вижда всеки мъж, жена и дете като отделен ученик в училището на живота. Отново ще го кажа. Христос в нас трябва да вижда всеки мъж, всяка жена или всяко дете като отделен ученик в училището на живота. Животът е училище. Снощи се случи нещо с мен. Мисля, че беше много така мило, нежно. Ще го споделя. Зад завесата поговорихме с няколко човека. И на изхода имаше 5-6 човека, които чакаха там към паркинга. И с очи видях едно малко чернокожо момиченце, Хана. Ходи сигурно в Super Kids, програмата за децата. И видях момиченцето. И като минах оттам и тя, о, братче си. Казах, здравейте, как сте? Как се казваш, миличка? Тя каза, Хана. Каза, Хана, моля те, гушни ме, имам нужда от прегръдка. И я прегърнах. Може ли да се снимаме? Да, разбира се. И цялото семейство дойде и се снимахме. Беше чудесно. Аз не мисля, че Хана ще го забрави. Знам я, че аз няма да забравя тази случка, защото на мен ми послужи. Знаете ли за какво се сетих? За моята дъщеря, за моята внучка, тя ми каза, да, дядо, имам нужда от прегръдка. Имаш нужда от прегръдка? Да, моля те. И аз се прегърнах. Тя каза, достатъчно. И аз казах, добре. И казах, имам нужда от целувка. На устните! Тя как? Защо винаги си вътре вкъщи, а баба е винаги отвън? И аз казвам, ами, баба ще плува с теб, но важното е, че дядо е купил басейна. Добре. Което за мен означаваше, стой си в къщата. Казах, иди си, обличай банския. Видя един белек на крака и каза, това, кой ти го направи? Комар ли? И аз казах. И аз казах, да, един много голям комар. Тя казва. Как се казват бенките? Какво им казваме? Шоколадови целувки. Ние казваме, о, дай ми една малка шоколадова целувка. Тя казва, оп, тази е моя. Много се забавляваме. Тя ни контролира напълно. Знаете ли, че аз понякога така контролирам? Бог, изгубих няколко от вас. Бог, толкова. Аз казвам, о, Исусе, хайде да го направим. И той казва, добре, опитайте. Той чака аз да взема решение. Да. Ще кара мотор и Господ казва, много ти харесва. И аз казах, искаш ли с мен да покараш? Приях на един светофар на червена светлина и казах, Исусе, искаш на мотор? Сядай зад мене. И тръгнахме по пътя. И той веднага ще ти каже, внимавай, там има полицай, има ченге. Знам, че не ми вярвате. Не ме интересува дали ми вярвате. Разликата между вас и мен е, че аз имам приятелство, а вие имате връзка с Бога. Вие имате взаимоотношения. Аз казвам, Боже, искам да си ми приятел, искам да те познавам. Не искам просто взаимоотношения, искам да съм приятел с Кети. Тя не е само моя съпруга, но трябва и да ми е приятел. Защото приятелят се придържа до те по-близко и от брат. Разбирате ли? Следвате ли това, което ви казвам? Няма нужда да ми вярвате. Знам, че има хора, които ми вярват. Исус. Той каза, иди в Бъргър Кинг.
И аз казах, Бъргър Кинг, аз харесвам Уиндис. Колко от вас харесват Уиндис? Нямам нищо против Бъргър Кинг. Моля ви се, не ме съдете сега. Моля ви, не ме съдете. Не ме... Не ми предявявайте иск. И аз отидах, паркирах там. Беше ми толкова хубаво със Святия Дух. Не исках да съм глупав и да се споря с Бога. Беше ми чудесно и казах, Господи, ти май се забавляваш днес мен. И той каза, много малко хора ме канят да правят това, което ти ме каниш. Не се беше сетил май за това, а? Знаеш ли, че Исус може да се смее много по-силно от тебе, може да плаче много повече от тебе. Това е Бог. Ти можеш да го накараш да се... да почувства нещо с теб. И един човек слезе от един камион и Бог ми каза, затова те доведох тук, купи му на него сандвич. И аз отивам и забавих така крачка. Той върви зад мене. Спряме. Отвори ми вратата. Аз му казах, харесваш ли хамбургери? Той каза, да, и аз казах. Нека да ти купи, той каза, аз тебе не те познавам. Орлиас, нали трябва да внимаваш така, с кого се заговаряш? И аз казвам, няма нужда да ме познаваш. Гладен ли си? Да. Затова спрях тук. Добре, ще ти купя хамбургер. Ще ти купя всичко, което поискаш. Той каза, брей да му се не види цензура. Цензура? Не, Глория, не съм казал думите. Казах цензура, цензура. Когато се срещах в началото с Кенет и Глория, ги казвах тези думи. Те казваха, не можеш, не можеш. И затова казвам сега, цензура, цензура. Той искам двоен... Искаш ли шейк? И супер пържени картофки. А и тия холестероловите работи. Искаш ли всичко? Пълен комплект. Двоен хамбургер, голяма порция картофи, шейк, кока-кола. Защо го правиш това? Господ ми каза, кой? Изчаках го, разбира се, да му отговаря, докато лапне голяма хапка. Казах му, Господ ми каза. Той се разплака. Знаеш ли, баба ми винаги е казвала, че Господ ще ме срещне в ресторант. Истина ви казвам. Сълзи се стичаха по очите му. Баба ми все казваше, Бог ще ме среща в някой ресторант. Ето, пророчествата се сбъдват. Трябва да срещнеш Исус. Човече, той ме погледна и каза, аз не живея добре пред Бога. Виж, аз не харесвам Бургър Кинг, аз харесвам Уенди. Аз не идвам тук, но Бог ми каза да дойда. И когато те видях, Господ ми каза да ти купя хамбургер. А е огромен мъжага. Сълзи се стичаха от очите му. Казах му, хайде сега, докато хапваш да се срещнем с Исус. Добре! Помолих се с него. Веднага, щом предаде живота си на Исус, си дояде сандвича и каза, нали разбираш, човек като се спаси, огладнява. Да повторим, ако искаш. Ами да, добре. Искаш ли двоен да е пак? И аз си помислих, това нали е горе-долу 400 грама месо. Един сандвич такъв. И казах, може ли, извинете, още веднъж същата поръчка тук? И една чернокожа дама каза, брей, колко много ядеш. Брей, колко много едеш, каза тя на човека. Казвам, нека да те благодаря, да те благословя, човече. Ето ти 100 долара бакшиш и тя. О, Исусе, яш колкото ти е вкусно. Невероятно е какво могат да направят 100 долара за някого. Беше изключителен ден. Човек се спаси заради двоен хамбургер. Защото бабата, една баба, е казвала нещо. Вложила е действие, нещо, което аз не знаех, но промени съдбата на този човек. Точно като Миси, когато каза едно изречение и то промени нашата съдба. Разбирате ли? Тя можеше да ни отпрати.
О, нямам време. Радвам се да се видим, брат Джеси. Друг път ще си поговорим. И няма проблем, защото си заед, работиш. Това не е проблем. Но всеки път, когато минавам покрай Бургер Кинг, там онзи специално ресторант, се сещам за този човек. Казах на Кати, хайде да седнем там един път. Невероятни чудеса, невероятни свидетелства. Седнахме там, се случва така в ресторанти. Едно детенце дойде така пред нас. Малко негърч, 4-5 годишно. Ти, Джеси Дуплантис ли си? Аз казах, да, аз съм. Това, твоята голямата къща ли е това? А майка му вика, ела тук, момче, идвай! Въобще не я погледна, не я обърне внимание. Онова голямата къща твоя ли е? Да. Той каза, браво. И аз ще си построя такава къща. И майка му каза, стига си, не си говори такива неща. И аз казах, жено, спри! Когато аз бях мъничък на неговите години, аз живеех в една 12-метрова каравана и си мечтаях за такива неща. И майка ми казваше, млъквай, момче. Но това момче сега има откровение. Аз го погледнах в очите и казах, ще си построиш къща по-голяма от моята. И той каза, о, е! Така е, да бъде, да. Казвам ви, съдбата на това малко момче беше променена тогава и казах, госпожо, не исках да съм груб, но никога не му казвайте, че не може, защото един ден той на вас може да построи такава къща. Знаете ли, винаги, когато минам покрай вашата къща, той казва, това е къщата на Джеси Дуплантис. Как? Откъде ме знаете? Ами виждаме ли сме ви по телевизията. Но моя син е привлечен от вас. Казвам, ами той носи моята съдба. Аз не го отпратих. И виждам понякога, обикаля пред къщата, минава, маха му. Той ми маха, аз му махам. Докосва, разтапи сърцето ти. Вярвам, че ще живея достатъчно дълго, за да видя това момче как ще порасне и ще построи своя дом. С мен се случи. Не виждам защо не може да се случи с него. И така. Никога не отпращай възможността. Ако смяташ, че нямаш достатъчно духовно, физически и финансово да нахраниш хората, позволи на Исус да го направи. А ти бъди благословението, което Бог иска от тебе да бъдеш. И Той ще те почита, но не понякога, а непрекъснато, винаги. Искам да ви заръчам едно. Днес е четвъртък. 11.40, да. Не, 12.40. Часовите зони. Защо не си поставите цел, че до година, времето за следващата конференция, ще останете без заем? Колко от вас искат да го направят? Ако искате да го направите, изправете се. И не просто да се изправяте заради самото ставане. Вярвайте на Бога. Хайде да вярваме невероятното и да получим невъзможното. Огледайте се. Виждате ли колко лихва се плаща в царството на Сатана? Сега разбирате ли защо Сатана е богат? Сега разбирате ли защо той не иска вие да вярвате в преуспяването, защото в момента, в който излезете от дългове и заеми, спирате да му плащате. Виждате ли колко пари са представени сега заради всичките тези лихви по заемите? Виждате ли това, за което ви говоря? Отче, в името на Исус. 1982 година освободи мен и Кати от заеми и дългове. И ти не се впечатляваш от хора. Ти не гледаш на лице. Аз съм се научил от брат Кенет Копланд на никого нищо да не дължа, освен любовта си към тях. Аз искам да направим невъзможното. За нас то се случи. И не само, че ни изведе оттам, но и си ни запазил да не влизаме в заеми с жетва, която течеше от нашите ръце, когато раздавахме семето, което ти си ни дал. Ти ни показа как да работим в благословение в една вавилонска система.
И аз не бях чувал за Вавилонската система, докато Бог не беше дал това откровение на брат Кеннет Копланд. И ти благослови нашето влизане и излизане, благослови ни в града, благослови ни на полето, посред тази Вавилонска система. Защото ние не сме твоите възрастни, ние сме твоите деца. Моето дъщеря никога няма да порасне. Тя винаги ще си остане нашето дете. И за това част те моля. Хората, които са се изправили и вярват на една конференция на вярващия, дай им време да чуят всичко, което ти казваш и да поставят финансите си в ред. Моля те, извиквам ангели да дадеш на всеки един от тях концепции и идеи как да се справят с това, кога и да го направят. За да може, когато ги видим, те да кажат, и така се случи, сбъдна се, на еди кой си ден, това се случи. И нека никога да не го забравят, нека да непрекъснато да говорят за това. Нищо, че хората могат да си помислят, че те се хвалят и че са арогантни, но те да говорят за това, как ти си им дал способност да бъдат без дългове и без заеми. Аз се моля лично за всеки един от тях да направиш, да сториш, да им дадеш тази сума пари, от която те се нуждаят, да бъдат пари, които да минат през ръцете им. Ако имат 100 000 долара в някоя финансова институция или 1 милион долара или 25 000 долара, сумата, в която те са в заем, да я имат в брой в финансова институция, някъде по свой избор и да ти дадат слава, за да станат благословението, което искат да бъдат. Ти си казал, че ако поискаме нещо, и това е едно нещо, казал си, ако се съгласим двама, а ние сме много повече от двама, и без да броя тези, които гледат по телевизията или през интернет, защото, Господи, ти никога не отпрати множествата. Ние ще бъдем благословени. Ние сме тялото Христово. И единственият Исус, когато хората ще видят, това е Исус чрез нас. Затова нека светлината ти така да грее през нас, за да можем да видим, да покажем на хората Твоята славна дело. Ръкопляскайте силно на Господа. Виждам, че има хора вече, които са свободни от заем. Слава на Бога!